Проектът за изграждане на Центъра за компетентност по персонализирана медицина, 3D и телемедицина, роботизирана и минимално инвазивна хирургия Леонардо да Винчи приключва на 31 декември 2023 година. Това споделиха пред плевенските медии представителите на Медицинския университет Плевен, Медицинския университет Варна и Института по роботика Камбан. Проектът стартира на 26 юли 2018 година и е финансиран от оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж» с подкрепата на европейските структурни и инвестиционни фондове. За удовлетвореността от постигнатите резултати, както и за усиленият труд по изграждането на инфраструктурата на Центъра за компетентност Леонардо да Винчи, ще научим от основните партньори и ръководството на Медицинския университет Плевен. За нас е исторически ден днеска, изключително сме щастливи и удовлетворени, че успяхме, стигнахме до края в реализирането на този проект. Ще припомня малко така исторически моменти. Първото събиране, което направихме, без да познаваме в детайли програмата, просто знаехме, че програмата ще бъде отворена в един момент. Професор Томов, тогава като ректор, ни събра няколко мечтатели. Професор Поповска, моя милост, Паулина Андронова тогава беше като съмишленик. И започнахме да трупаме идеи в кои области можем да концентрираме научно-изследователски интереси и да реализираме проект, който да отговори на тези сериозни изисквания. Имахме няколко месеца на разположение. В един момент програмата излезе, влезе в ход, беше обявена с крайна дата януари, края на януари 2017 година. Тогава започна в периода октомври-януари усилената дейност и работа, смятани. Това беше едно голямо предизвикателство в момента. Сумата, по която можеше да се кандидатства за Център за компетентност, беше около 24 милиона максимална цифра. В нашия случай тя е 23 695 000 лева. Тогава Медицински университет Варна в лицето на професор Крас Иванов дали своето съгласие за партньорство. В лицето на академик Руменин получихме съгласие за партньори, защото имаше изключително много сериозни изисквания. Пак казвам, предизвикателство беше много високо. Към този момент сумата 24 милиона отговаряше на 60-70% от бюджета на университета, нали, в този момент на Медицинския университет Плевен. Предизвикателство като изискване от страна на държавата бяха изключително сериозни за началото на 2017 година. Част от показателите така се случи, че трябваше да сме на максимално условие за кандидатстване. Ние ще кажем на какво изпълнение е стигнало. Припомням тези исторически моменти, защото наистина много често вие журналисти не питате какво промени Центъра за компетентност в Медицинския университет Плевен. Трябва да го кажем смело, отговорно. Това, което се промени, е, че Центъра за компетентност даде добавената стойност Медицинския университет Плевен да стане изследователско висше училище. И това е абсолютният факт. Ако нямахме за тези 5 години и половина Център за компетентност, най-вероятно нямаше да ни достигат около 25-30% от изискванията на държавата. Но ние, които сме вряли и кипяли през тези години вътре в този проект, за нас това беше едно, първо ще кажа, едно огромно предизвикателство. Но всъщност най-важното нещо кое е? Най-важното нещо да имаш идея. А ние имахме идеите и тези идеи бяха част от нашето ежедневие. Да, имахме и мечти. И никога нещата не идват и не се случват случайно, защото великите открития винаги и великите постижения в исторически план са отивали при подготвените умове. А подготвените умове имат и идеи, имат и визия как да се случат нещата. И сега, след като сме на финала на този проект, аз мога да кажа смело, колкото и да звучи малко претенциозно от наша страна,
че когато стартира този проект, ние на практика бяхме подготвени да посрещнем това голямо предизвикателство във всичките му аспекти. Аз няма да ги засягам. Професор Димитров доста детайлно направи това. Но онова, което от което може би съм и екипа, с който стартира изграждането и създаването на този проект, което така ме удовлетворява най-много, е, че ние създадохме една изключително сериозна научна инфраструктура, не само за територията и за мащабите на нашия университет, на Института по роботика камбания на Медицински университет Варна, но една изключително сериозна и конкурентна на световните научни движения и така направления инфраструктура, модерна научна инфраструктура. И да, сега ще взема думите на професор Димитров, че сме на края на този проект, но аз смятам, че всъщност ние сме ние поставяме началото на нещо съвсем ново. Защото с тази инфраструктура върху нея ние стъпихме за следващия програмен период, с който сега работим и с който сега подготвяме, и аз съм убеден, че ще успеем да получим финансиране за следващия програмен период. Днес е един своеобразен празник за хората, ангажирани в изпълнението на проекта, тъй като успешно финализираме първия му етап. Той е свързан с изграждането на инфраструктурата, с започване на работа и в пълен капацитет, което позволи големи ползи, реализираме големи ползи както на национално ниво, така и за региона на Северична България и град Варна. Създали се трицентов модел, който беше съфинансиран преди 5 години съвместно с Института по роботика БАН и главният ни партньор Медицинския университет Плевен, на които сме изключително благодарни за успешната колаборация и помощ спрямо нашия център във Варна, тъй като те имат дългогодишен опит от преди това в изпълнението на подобни дейности. Центъра по роботизирана хирургия във Варна даде големи възможности както на медицината във Варна, така и на университетското образование, чрез създаване на нова дисциплина по роботизирана хирургия, в която се обучават лекари и студенти. Пациентите от региона получиха възможност да бъдат оперирани с съвременна роботизирана система, нещо, което не е било възможно до тогава. Това доведе до значително издигане на научното ниво и продукция на Медицинския университет Варна в световно известни, реномирани импакт-факторни списания. Имаме опериране, може би, над 1000 пациента с роботизираната система в сферата на онкологичната и неонкологичната хирургия. Около 10 публикации, може би около 200 обучени студенти и хирурзи. След като сме разгърнали пълния капацитет на центъра през първия етап на неговата реализация, се надяваме във втория етап със съвместната помощ на другите два центъра да подобрим резултатите от дейността, да я разширим и да бъдем все по-успешни и национално и международно ниво. Аз целият проект го приемам като един маратон, който в началото сме си поставили една разкошна цел, една разкошна идея и съответно са били номинирани целите, които трябва да се изпълнят. И днес своеобразно финишираме. Но за мен не ми се ще да го тълкувам така, че затварям последната страница на една книга, както каза професор Томов. Най-сладкото е
като се върнем назад в мислите си, действително не е било лесно, но е толкова приятно, че сме успели по един или друг начин да се напаснем помежду си и да реализираме такива перфектни цели и задачи. Другото също, което е много важно, ако смятахме, че затваряме днес един проект, то това малко ми звучи тесногръдо. Много ми харесаха думите на професор Томов, че ние имаме визията за близкото и далечно бъдеще. Имаме визията да развием определени нови нови професии, които професиите на бъдещето. Може да се струва малко така, че Института по роботика е доста далеч от медицината, от обслужването на обществото в тази сфера, но в крайна сметка лайтмотива е, освен информационните технологии, освен сензориката, лайтмотива е роботика. Навсякъде говорим за роботизиране на системите, за въвеждането на изкуствения интелект. Вярвайте ми, предварителният разговор, който проведахме между партньорите, има страхотни идеи за близкото и по-далечно бъдеще. Аз съм изключителен оптимист за това как успя този център да се като една добре смазана машина и да заработи. И вярвам, че като гледам какви основи са създадени и какви идеи има на настоящия етап, вярвам, че това ще бъде един изключително успешен, една успешна структура, която ще бъде в голяма полза на обществото. Създават се нови технологии, създават се нови изпълнители на сцената, и искам да благодаря на всички наши партньори в проекта за коректната, отборна и задружна работа през този период. Сърдечно благодаря за всичко, което и лоялната работа. Надявам се, че ние като един изнесен център на двата медицински университета ще бъдем и полезни за в бъдеще със своите знания и умения. Професор Томов, по негово време започнахме да изпълняваме проекта и след това с професор Димитров, и искам да отбележа, че тези заслуги, за които се говори тук, тези постижения, които ги цитира професор Димитров и бяха допълнени от професор Томов, са в резултат на многостепенното управление на проекта. Първата основна задача беше да се изучи проекта. Трябва да ви кажа, че това е доста сложна задача, тъй като той комбинира различни направления и самото описание на проекта е над 400 страници. Освен това искам да кажа, че ние въведохме многостепенно управление от момента, в който в началото беше много трудно, действително много трудно. Какво ще рече многостепенното управление? Най-отгоре е ректора, който решава всички въпроси, съгласуваме се с него направленията, в които ще се осъществи работата по проекта. И мога само да кажа за сведение, че в последните две години с професор Димитров сме си разменили над 350 съобщения по Viber. И интересно, че той винаги отговаря, може би 10-15 минути след това, ако не е бил в операционна зала, той ми отговаря. Значи тук е магията за изпълнение на проекта. Без явната визия от ръководството на университета трудно би могло да се стане. Втората степен е формирането на екипа за управление. В началото беше доста трудно да се сглоби този екип, но с множеството срещи, които ние направихме, успяхме да изградим един екип за управление, които мога да кажа смело в края на проекта, те вече са професионалисти в своята дейност. Искам също да благодаря и на външното управление, защото ние малко по средата на проекта, може би, избрахме изпълнител за външно управление, които много ни помогнаха по държавните помощи, по годишните научни програми, които правим. И сега
те разработват и втората част или втория период на изпълнение на проекта. Другото нещо, което искам да отбележа, че и усвояването на средствата в около 95%, може би плюс-минус 1-2%, ние в края на годината ще знаем, даде основание да вземем почти максималното финансиране за вторият период, което също е много важно. На базата на изградената инфраструктура ние да развием и по-нататък научните изследвания. Така че виждате в много степени. Другата степен на управление са ръководителите на работни пакети. 4 работни пакета, 2 от които са с по 3 направления или общо ние имаме 12 ръководители на направления. Значи аз непрекъснато съм комуникирал, съм свеждал решенията, които се вземат с ректора на ръководителите на научни направления. Освен това, във всяко едно научно направление ние въведохме така наречените лица за контакт, с които непрекъснато поддържах връзка, тъй като ръководителите на научните направления в повечето случаи са заети професионално и трудно би могло да се вържи с тях. Аз не бих искал повече да говоря, тъй като всичко е ясно. Казано беше, че проектът наброява общо 132 души, от които 16 човека е екип за управление и всички останали изследователи. Още един път искам да благодаря на всички, на управляващи органи, с които аз непрекъснато бях в контакт. Включително и с директорите на дирекции и основно с Емилия Николова, която е тук представител за Плевен. Още един път благодаря. Благодаря на журналистите за това, че непрекъснато отразяваха събитията, които се извършваха в Центъра за компетентност. Така че аз бих казал да дадем благословия за вторият програмен период Центъра за компетентност да продължи в същия стил, както ние до сега сме го ръководили. Благодаря. Наистина са впечатляващи, особено в контекста на нашата действителност. Аз само бих искала да добавя, че ако погледнем малко по-отстрани центъра, той какво ни показва? Показва ни, че всичко е възможно, когато има визия, когато има кураж и когато има решимост да се постигат положените цели. Нямам никакво съмнение, че центъра е тепърва започва да се развива, има невероятен потенциал и тепърва ще видим постиженията, за които само са положени все още основите. А те са в много посоки, които, както ви казахте, са в топ 10 приоритетите в сферата на медицината на световно ниво. Всяко едно направление, по което се работи, попада в тези топ 10. Така че, поздравяйте! Проектът за изграждане на Центъра за компетентност по персонализирана медицина, 3D телемедицина, роботизирана и минимално инвазивна хирургия Леонардо да Винчи приключва на 31 декември 2023 година. Това споделиха пред плевенските медии представителите на Медицински университет Плевен, Медицински университет Варна и Института по роботика Камбан. Проектът стартира на 26 юли 2018 година и е финансиран от оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж» с подкрепата на европейските структурни и инвестиционни фондове. Центъра за компетентност по персонализирана медицина, 3D телемедицина, роботизирана и минимално инвазивна хирургия са оборудвани общо 10 лаборатории с високотехнологична апаратура и специализиран софтуер. Назначени са общо 114 нови изследователи, от които 40 млади учени до 34 години, участващи в научно-изследователските и развойни дейности.